В този момент започва редовния брифинг на Националния оперативен щаб с актуалната информация за развитието на епидемията от COVID-19 в България. Усилията на българското правителство и на българския премиер, който заедно с още 5 държави, Австрия, Хърватска, Чехия, Латвия и Словения, написаха писмо с молба за справедливо преразпределение на дозите за нашата страна. Очакваме днес да приключат експертните разговори на ниво стиринг борд. Именно за това господин Кирилов отсъства и защитава интересите на страната и до вечера да бъдат решени на най-високо държавно ниво. Тази криза на днешния ден отваря няколко проблема, които стават все по-видими. Всички лечебни заведения в страната, третата вълна не прилича по нищо на втората вълна. Почти цели фамилии и семейства са болни. Много майки и бременни жени боледуват. Много млади хора са в лечебните заведения. Искам да честитя и празника на тези семейства, които са в лечебните заведения, и да им кажа, че ние ще направим всичко онова, което е по нашите сили, да се преборим за тяхното здраве. По отношение на ситуацията за изминалото денонощие, изследваните проби са 17119, от тях 4377 са новите случаи, 295 са ново хоспитализираните с 52 годишна средна възраст. Общият брой на заразените до момента е 317118, 9125 са в лечебни заведения, 743 са настанени в интензивните структури. Всички вие виждате, че ситуацията в лечебните заведения по брой настанени в неинтензивните легла и в интензивните отделения е значително по-висока от втората вълна, но болниците продължават да се справят с тази ситуация. Така че България ще се справи с тази трета вълна и ще излезем от нея успешно. Всички лечебни заведения са подготвени. Там, където имаме недостиг на легла, го компенсираме с разкриване на нови структури. Обезпечили сме цялата система с допълнително количество и медикаменти, и лични предпазни средства, и дезинфектанти, като, разбира се, няколко извънредни доставки с ремдесивир. Втора извънредна доставка с ремдесивир вчера взехме решение, ще бъде доставена. Така че всички необходими количества, които имат лечебните заведения, ще бъдат осигурени. 242313 е общият брой на излекуваните. За вчера са 2711 излекуваните. 12413 е общия брой на починалите. Искам да ви кажа, че това число е единственото, което като лекар ми тежи изключително много, защото тези хора, каквото и да си говорим, каквито и числа да говорим, каквито и тенденции да коментираме на национално ниво, на европейско, на световно, те няма да се върнат. За тези хора истината е най-жестока. И тук искам да отправя един апел към всички онези, които продължават да разпространяват мнения, да се съмняват в съществуването на този вирус. Искам да кажа, че истината стои пред очите на всички. И тя е много жестока. 71 години е средната възраст на починалите. По отношение на медиците, които са от началото на епидемията до момента, 11474 е общият брой на медиците, които са положителни. Активните случаи в момента са по-малко 10%, 1093, от които в домашно лечение са 947, 146 са в лечебни заведения, 13 са в интензивни структури. Тази трета вълна е по-различна от втората със следното нещо. Медиците сега, които са вакцинирани по време на първата фаза на вакцинацията,
не се разболяват и не боледуват. Именно с това ние осигурихме възможността третата вълна, която в момента съществува, да нямаме недостиг на медицински персонал в лечебните заведения. Тоест да осигурим нашите войни на първата линия на бойното поле. По отношение на леглата на национална база, 69% от леглата за неосложнени пациенти към днешна дата са заети и интензивните легла, 70% от тях са заети. За изминалата седмица броят на излекуваните е 11856, броят на потвърдените случаи е 25354. За последните 4 дни от началото на седмицата до момента съответно излекуваните са 8076, потвърдените са 14642. Доцент Кончев. Така посочените цифри формират 14-дневна заболяемост в Европа от 661 на 100 000, което ни отрежда 6-то място в Европейския съюз и Европейското икономическо пространство и 2-ро място на Балканския полуостров. За по-голяма яснота ще кажа, че към момента за тези 14 дни пред нас са Естония, Чехия, Унгария, Малта и Полша, като разликите са значителни. Само за сведение, срещу нас е 661 на 100 000, стоят 1508 в Естония. Което значи, че ако позволим грубо неспазване на мерките, ние имаме възможност, хоризонт, да удвоим 2,5 пъти броя на случаите, броя на приетите, броя на починалите и така нататък. Разбира се, това не е задължително да става и аз съм сигурен, че надали ще стане, защото макар и много рано, има една тенденция на постепенно задържане на цифрите. Вие виждате, че всеки ден това, което даваме, започва да се колебае между 4,300, 4,500, 4,800 и няма рязко повишаване, каквото отбелязахме в предните седмици. В Чехия заболеваността е 1265, в Унгария е 1155, в Полша 770, в Малта 692. По отношение на смъртността, достигнахме 20 на 100 000, което ни отрежда четвърто място в Европейския съюз и първо място на Балканския полуостров, като пред нас са Чехия с 27, Унгария с 26 и Словакия с 21 на 100 000. По отношение на ситуацията вътре в страната, няма някаква принципна разлика в сравнение с миналата седмица. Продължават с най-висока заболяемост да са Бургас 897, Силистра 866, София 866, Враца 801, Плевен 758. С най-ниска заболяемост са Търговище 159, Разград 234, Кърджали 236, Видин 247 и Пазарджик 385 на 100 000. Прави впечатление, че броя на тестовете, който продължава да се повишава на 100 000 от населението, вече надмина границата на 1500 и приближаваме към 1600 на 100 000 население, което ни доближава малко под средното за Европейския съюз. Благодаря ви. Добър ден. За последната седмица нарастването в заразените на 100 000 души е с 23%. Надминахме върха си от 23.11.2020 година, още онзи ден. Сега сме над него. Тогава върха беше на 667 заболели на 100 000. Сега сме 679 на 100 000. Нарастването спрямо миналата седмица е с 23%, а за нарастването за 14 дни е 73%. По отношение на смъртността, за миналите седмица ви съобщих, че има много стръмно нарастване. В момента има колебания в нарастването, само 5% е нарастването за последната седмица, но все пак за 14 дни поради миналата седмица стръмното нарастване се запазва висок процент, 53%.
По отношение на заетостта в болниците имаме нарастване на случаите с 17%. За последната седмица от 7800 миналия четвъртък, сега са 9125, а в интензивните нарастването с 22%. От Нью Йорк Таймс ви цитирах извадки миналата седмица. Сега това, което прави впечатление, е интензивността на нарастването на смъртните случаи все още е висока и България премина от трето на второ място в света след Унгария. Благодаря ви. Добър ден и честит празник, честито благовещение и от мен. Днес имам възможността да представя някои указания, които издадох като министър на икономиката на база на точка 2 римско от заповедта на министъра на здравеопазването, заповедта за противоепидемичните мерки от 18.3.2021 година. Разпореждането от точка 2 е, че министрите съгласно функционалната си компетентност дават указания след съгласуване с министъра на здравеопазването за прилагането на мерките. На база на юридически консултации, консултации с заинтересованите страни, работодателски и браншови организации и с цел яснота по отношение на прилагането на мерките, издадох указания, а именно, че самостоятелните обекти, магазини за нехранителни стоки в търговските центрове, до които има директен достъп, вход от улиц или паркинг, могат да продължат своята дейност, спазвайки противоепидемичните мерки. На второ място, магазините, които визираме с нетна търговска площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, могат да продължат своята дейност, като обособят и ограничат по подходящ начин търговска площ, достъпна за клиентите в размер до 300 квадратни метра. Обособяването може да стане с преградни стени, ленти, щандове и други начини, които да не позволяват достъпа на клиенти извън обособената площ. И втора подточка, извън търговските обекти на открити площи, при спазване на всички противоепидемични мерки и нормативно установени правила, ще може да се осъществява търговска дейност на открито. Това са част от указанията, които подписах днес на база на съгласуване, както изисква заповедта, с министъра на здравето. И отново искам да приканя всички хора за повече отговорност. Отправям апел към хората да спазват противоепидемичните мерки, защото здравето на хората може да гарантира здрава икономика. Благодаря ви. Въпроси? Добър ден от ПИК. Два въпроса на наши читатели. Първият е за случая в Добрич. 14 заразени в този дом, които са доста време след втора игла, така на вашия жаргон, след втората доза, и то с Pfizer. Притеснени са хората доколко въобще ваксината осигурява онази сигурност, на която разчитаме. Втори въпрос на нашия читател е свързан с това, че някакви подозрения се събуждат в тях. Как се разпределят новополучените ваксини Moderna и Pfizer? Има ли място, на което те могат да проверят какво е разпределението им? Притесняват се дали това се случва резонно и как могат да знаят къде точно се получават новопристигналите количества. И има ли такава публична информация? Един въпрос вече от нас. Озрява ли решението за продължителността на мерките, в които се намираме в момента? При какви условия и до кога евентуално? В смисъл от 10 дни беше наложена карантината. И накрая, има ли някакво обяснение, освен че хората винаги са недобросъвестни, или така излиза, защо в различните региони има съвсем различна степен на заболяемост, като се има предвид добре Бургас, добре курортен град, но не е почнал сезона, просто не може да има такъв наплив там на всякакви хора от всякъде. Това са нашите въпроси. Благодаря. По отношение на Добрич и дома, за който говорите, винаги съм ви казвал, че вакцинираните лица или преболедувалите могат да бъдат носители на вируса. В случая говорим за следното нещо, което очаквахме и което се случи на практика в живия живот, както се казва. Хората, които са вакцинирани с ваксина и една доза, и с две дози, имат
реално възможността да бъдат носители на вирусната инфекция, но те няма да се разболеят тежко, няма да постъпят в лечебно заведение и няма да загубят живота си от COVID-19. Именно за това, пак да повторя, всеки, който е вакциниран, всеки, който е преболедувал, е добре да носи предпазни средства, а именно маска, тъй като той може да разпространява инфекцията, може да бъде носител на тази инфекция. Хората в този дом са две категории от ползватели. Те са 40 човека ползватели. 14 човека от тези, които са в момента заразени, са вакцинирани. От тези вакцинираните само двама са проявили клинична картина и по-специално лека кашлица и температура. Нямаме никакви притеснения за тези хора. Докато хората, които не са вакцинирани, имат по-сериозна клинична картина, също така и един от служителите, който откъдето тръгва цялата инфекция, всъщност цялото разпространение на епидемията в този дом е невакциниран. Затова използвам възможността да направя едно отново напомнение на хората, че хората, които са вакцинирани, са предпазени от тежко боледуване и от постъпване в лечебно заведение. Така че ваксината е спасението, за което говорим. По отношение на мерките и удължаването, не. На 12 часа ще повторя, следим всеки ден каква е тенденцията и тогава, когато имаме решение, отново пред вас ще го обявим. Нека хората да бъдат спокойни. Мерките за нас са навременни. Ако те не бяха взети, можеше нещата да бъдат по-различни като нива на заболяемост. Така че считаме, че те дават някакъв резултат поради спиране на възможността за такова ексцесивно разпределение и разпространение на заразата. По отношение на различните региони, спецификата е много различна, причините са много различни и именно за това на локално ниво някои от щабовете вземат допълнителни мерки, вземаме конкретни специфики, за да можем да действаме. Ето, например, нека да дам един положителен пример, който вчера направиха колегите в Бургас. В рамките на около седмица някъде се наблюдава една тенденция за събиране на децата по улиците на големи групи от хора. Разбира се, абсолютно нормално, тези деца платиха много висока цена за това, че имаме толкова неприсъствена форма на обучение, но такава е цената на живота в крайна сметка и мерката, която беше взета е за недопускането им на след определен вечерен час да излизат без придружител като превенция на възможността да се събират на такива големи групи. Доцент Кунчев, за разпределението на ваксините. Само в потвърждение на думите на министъра за Добрич, всъщност Добрич е идеалният пример и като цифри, и като съотношение за това, което се случва в целия свят. Което доказва, че основната цел на ваксината не е въобще да не се срещнете с вируса, а да не стигнете до тежко протичане и осложнения. Току-що получих SMS от Добрич, че 4 от приетите 6 са изписани, така че към днешна дата няма имунизиран, който да е в болница. И ще ви кажа и каква е причината да се получи там ситуацията. Нежеланието на персонала да се имунизира, когато му беше предложено. Той внесе инфекцията и той доведе до тази ситуация. Което е още по-показателно за това къде, какви мерки, това са хората, на които ние най-напред предложихме, защото няколко пъти правихме съвсем профилактично изследване на хората в тези домове, знаеки, че те са едни от най-рисковите. По отношение на разпределението на ваксините, всичко каквото дойде, се насочва за правене. В момента вие виждате, че стигаме 10, 12, 15 хиляди имунизирани дневно. Всичко, каквото се подаде, отива в три направления, даже основно в две. За изпълнение на фазите първа, втора и трета, казвам първа, втора и трета, защото се сблъскваме с факта, че първа и втора фаза не могат да приключат, тъй като все повече и повече хора се записват и желаят, когато първоначално не са имали такова желание. Ние продължаваме да получаваме списъци и от лечебни заведения, и от училища.
които сега решават, че искат вече вакцинация. Разбира се, няма да им откажем. Те влизат в тези групи и ние ги обхващаме, но там изтича допълнителен ресурс. За трета фаза, да, така наречената инфраструктура важна за държавата, там също продължаваме, това е голям брой. И освен тях се насочват количества, когато има достатъчно свободни към системата за записване електронната и една втора от ваксините към общопрактикуващите лекари, за да могат те пък на базата на приоритизацията на техните групи с най-възрастните хора, с хората с хронични заболявания, да започват да работят по техните списъци. Информационна агенция БГН, здравейте, няколко въпроса. Първият ми въпрос е свързан с това, кога хората ще могат да получат избраната от тях ваксина. Тъй като в момента за масовата вакцинация се прилага само AstraZeneca в по-голямия случай. Втори ми въпрос е свързан с лансираната идея от премиера Борисов за разкриване на завод за производство на ваксини. В тази връзка въпросът е: българска ваксина ли ще се произвежда там или ще се закупи лиценз за производство на чужда? Има ли данни, вие казахте, доцент Кунчев, но все пак нека да уточним, има ли хоспитализирани хора след вакцинация? И финалният ми въпрос е, как ще коментирате противопоставянето на някои заведения да се починат на заповедта и да работят въпреки нея? Благодаря. На последния ви въпрос не бих си позволил никакъв коментар да направя. Не съм полицай. Има си издадени заповеди. Отговорността я носи всеки човек, който не спазва заповедите. Както нормативната отговорност, така и моралната отговорност, така и високата цена на живота, която плащаме в момента. По отношение на избраната ваксина, за която говорите, аз също много искам да имаме възможност за избор на ваксини. Такава беше идеята в самото начало, когато договаряхме количествата ваксини за България. Очаквам днес, ако се стигне до съгласие на най-високо европейско ниво, да имаме достатъчно количество допълнителни дози ваксини, които да бъдат изместени от четвъртото тримесечие към второто тримесечие, да започнат още в началото на април да пристигат, за да могат хората да избират ваксината, разбира се, показания, нека да не забравяме този факт, която да си поставят. Разбира се, от ваксината, която дойде, ще получат и лично, и общо практикуващите лекари, и лечебните заведения, които са ваксинационните центрове. Нека да стане ясно на всички, че нямаме ваксина, която е пристигнала и сме я задържали поради някакви причини. Единствено и само тогава, когато имахме временна забрана на територията на страната за вакцинация с AstraZeneca, от направените вчера ваксини, половината от тях са с AstraZeneca. По отношение на завода за производство на ваксини, да, има такава инициатива на ниво Европейски съюз. Това е за участието на всички държави с всички мощности, които могат да бъдат включени, като се ангажират правителствата с осигуряване на необходимата политическа подкрепа за тези проекти, регулаторните агенции с оглед осигуряване на регулациите и, разбира се, всички производства, науката заедно с тях. Това е в така нареченият инкубатор Хера, но нека да стане ясно за всички. Тук говорим за производство на ваксини. Производството на ваксини е многостъпален процес и различни етапи от това производство могат да бъдат предоставени на един или друг завод в Европейския съюз. Говорим за европейска инициатива. Не си представяйте, че ние веднага ще измислим българска ваксина. Такава нямаме. Много трудно може да бъде създадена за толкова кратко време. Ваксините, които ние бихме произвеждали или процеса, в който ние бихме участвали от производството на ваксини, пак казваме европейска инициатива, става въпрос за регистрираните ваксини, които са в Европейския съюз или тези, които са в процес на регистрация. Само ако мога да добавя, има българска разработка, тя ще е под формата на спрей на учените от БАНЕ. Ние дори разказахме за нея, но нямат финансиране. В този аспект ще има ли подкрепа от държавата, за да имаме и ние наша ваксина? Нека
Нека, когато задавате въпроса, да кажем цялата истина, защото хубаво е хората да знаят истината. Тогава, когато се говори за ваксина, аз съм изпратил официално писмо до БАН, отговорили са ми официално, сега ще зададем допълнително въпроси. Когато говорим за ваксина и, разбира се, специалистите, с които сме говорили, и се говори за прототип на българска ваксина, трябва да се каже, че ваксината е изпитвана и има изследвана така наречената имуногенност, т.е. възможността на ваксината да създава имунитет. Такова нещо към настоящия момент БАН не са направили, не защото липсва финансиране. Това, което ние прочетохме, че става въпрос за нещо, което е в една епроветка, и от тази епроветка, разбира се, това не е прототип на българска ваксина. Когато разполагаме с цялата информация, да, ние ще помогнем, само че в случая това, което казвате, не е така. Затова ви казвам, нека да говорим истината в нейният пълен обем. Когато се отговори на всички въпроси, разбира се, ние ще подпомогнем. На мен много ми се иска това, което казвате, да е факт, само че към настоящия момент не е. И допълнителен въпрос за ваксините NewsBG, Антония Цорева. Значи от втора фаза има... Може ли маската, защото не ви чувам? От втора фаза има преподаватели, поне сигнали, че все още в университети все още не са ваксинирани. В същото време фирми вече се ваксинират, и то пак по сигнали с избор на ваксина. Значи има съмнения за това как се разпределят ваксините и при кой отиват първо, защо втора фаза обикновени граждани не се ваксинират, а по фирми и други граждани вече са с избор на ваксина свободни. И също за медиите, някои от медиите все още не са ваксинирани, а само след седмица ще са на избори. Какво служителите им, как се разпределят и там ваксините? С какъв приоритет вървят? Ами, вие сама казахте, задавайки въпроса си, отговорихте на него частично. Първо да кажем, за мен няма обикновени граждани, всички граждани са необикновени, всеки човек е необикновен сам по себе си. Ами, ако имате информация, че нещо някъде е станало с връзки, веднага ми дайте тази информация, ще реагирам мигновенно. По отношение на това, което говорихте, защо казах, че си отговорихте частично на въпроса? Защото тогава, когато ние приключихме с желаящите от първа и втора фаза, почти се оказа, че започват нови и нови хора да желаят да се ваксинират от първа и втора фаза. Т.е. имаме повишаване на интереса. Дори вчера, не знам дали видяхте едно национално изследване, което показва, че ние сме обърнали тенденциите в нашата страна по отношение на желанието на хората да се ваксинират. И това го дължим на всички вас, на това, че ни помогнахте да стигнем до всички български граждани, да бъдат най-информираните в Европейския съюз, за да могат да разберат ползата от ваксинацията. И това аз го отчитам като наш общ успех. И тъй като желаещите да се ваксинират от първа и втора фаза са достатъчно повече вече от записалите се в началото. Именно за това нещата продължават да вървят на първа и втора фаза. Има хора, които не са ваксинирани все още. По отношение на медиите, искам да ви кажа, че списъците, които са подадени, се изпълняват в момента, в който имаме достатъчно количество ваксина. Тя се разпределя на всички. След това, по отношение на изборните секции, искам да кажа, и на представителите на СИК-овите. Там също имаме ангажимент, който сме поели, и тези хора също трябва да бъдат ваксинирани. И там мисля, че се справяме успешно с желанието на хората. Разбира се, продължава попълването на секционните избирателни комисии. Това е. Добър ден. Може ли да кажете за допълнителните количества ремдесивир, какво е количеството на допълнителната поръчка и кога се очакват първи доставки? За съвета, който обявихте вчера, че ще се създаде по отношение на бременните жени, които все повече боледуват, ако може да разкажете повече. И един въпрос по молба на родители.
на малки деца. Ако тенденцията 10-дневната след 10-те дни мерки не покаже значително подобряване и все пак се наложи удължаване, дали има възможност да се мисли за връщане поне на децата в детските градини, защото за много родители е труден този период? Благодаря. По отношение на ремдесивира, една извънредна доставка направихме от 6000 дози и в момента сме заявили втора извънредна доставка от 6000 дози ремдесивир. Очакваме втората заявка. Първата 1780 пристигнаха в понеделник. Очакваме в петък да пристигнат останалите количества от 4220, мисля, че бяха. И след това, следващото пристигане от заявката, втората извънредна от 6000 дози, очакваме да пристигне в края на месец март, около 30 март. А по отношение на общото количество ремдесивир, което сме поръчали до настоящия момент, без последната извънредна доставка, е на стойност около 80 милиона лева, като за месеците от март нататък, още 6 месеца, т.е. до месец октомври, за 6 месеца напред ние сме поръчали 36 000 флакона ремдесивир, за всеки месец по 6 000 флакона. По отношение на съвета, който ще създадем, той ще включва доказани български професионалисти в областта на акушерството и гинекологията. Днес очаквам представителите да бъдат оформени в заповед, която до края на деня да пусна, за да може да се запознаете с него. Идеята на този съвет е това, което ви казах и в началото. Много родилки и много бременни жени в момента са положителни. Нямаме притеснения по отношение на децата. Децата, които се раждат, са отрицателни. Всички са в добро състояние, но понякога се иска да се вземат решения много бързо, за да могат всички лекари в страната да имат увереността, че във всеки един момент, когато имаме такъв проблем, ще могат да намерят рамо на професионалист на най-високо ниво в държавата и да разчитат на такава помощ. По отношение на всички родители и детските градини, за които говорите, всичко е възможно да решим. Пак ви казах, наблюдаваме епидемията на 12 часа и няма да вземем толкова бързо решението. За последната седмица всъщност обиколих няколко лечебни заведения. Говорих и с пациенти. Вчера в Бургас говорих и с две бременни жени, които бяха родили децата си с секцио заради това, че са положителни, за да могат да бъдат лекувани адекватно. Искам да ви кажа, че аз и моят екип ще бъдем там, където трябва да бъдем необходими, където можем да помогнем на хората, където можем да направим организацията такава, че всеки един от тях да работи спокойно и да усеща, че той има гръб, на който да се опре. Ситуацията наистина е много сериозна, повярвайте ми, но българската здравеопазна система ще се справи, аз съм оптимист. Тя ще се справи благодарение на усилията на всички колеги лекари, които виждате тук, благодарение на организацията, която правим всички, благодарение на усилията на правителството, което полагаме за осигуряване на всичко необходимо, което трябва да имаме в тази световна пандемия. Трябва ли въпроса на колежката преди малко? Първият ми въпрос за вакцинирането, става въпрос за фазите на вакциниране. Може ли да кажете някакъв брой или процент на хората в рисковите групи, възрастни хора, хора с придружаващи заболявания, от всички колко са те, от всички вакцинирани? 180 000 от 400 000 вакцинирани. Ако може, два въпроса от Марица. Първият е тези лоши данни за смъртността. На какво ги отдавате? На първи поглед е британската мутация или може би има нещо друго? И второ, в Scientist вчера или онния ден излезе изследвания някъде по света, че доста сериозен процент към 14% от преболедувалите тежко COVID отключват диабет. Може би не е бил открит, казват, може би са предразположени. Има ли такива тенденции в българските болници? Въобще такива наблюдения. Благодаря ви.
Вижте, по отношение данните за смъртността трябва да кажем няколко неща, които са факт. България преди COVID също беше в водещите места по смъртност в света, като причините са няколко и те са много важни. Именно първата причина е сърдечно-съдовите заболявания като причина за смъртност. На втората причина са раковите заболявания. Разбира се, мерките, които са взети до момента, са следните. Първо, реализира се един изключително голям проект на национално ниво по програма Регионално развитие, който включваше оборудването на всички лечебни заведения в страната за техника за диагностика и лечение на пациенти с онкологични заболявания. Започваме да наблюдаваме една тенденция за подобряване ранната диагностика на пациенти с онкологични заболявания, което няма да даде толкова бързо резултати, но затова ще трябват години, може би десетки години да минат, за да усетим какъв е ефекта от този тип дейност. Второто е сърдечно-съдовите заболявания. Основната причина в България, за която си струва да се работи, е именно подобряването на инфраструктурата и организацията по отношение на инсултите. Инсултите в страната, много малък процент от тях стигат в така нареченият златен час, т.е. на време до медицинска помощ, и то адекватна. Именно за това се прави в момента една национална програма, създаването на такъв референтен център, обучителен център, който да бъде на база Иван Рилски, където са колегите, които са интервенционалните рентгенолози. Ще създадем и допълнителен експертен съвет към министъра на здравеопазването по интервенционална рентгенология, за да можем да подобрим демографските показатели на българските граждани. Нещо повече, след като минат изборите, искам да представя на съвсем спокойно пред всички вас нещо, което сме работили може би повече от 6 месеца, една линия на живота, която да покаже какви са необходимите допълнителни здравни събития, с които трябва да бъде наситена линията на човешкия живот на всеки един българин в страната, за да подобрим демографските показатели на нацията за в бъдеще, т.е. след 10, 15, 20 години. И това е нещо, върху което се струва да се работи. По отношение на смъртността и нещо друго да кажа. Беше изнесено едно проучване, което показа, че България е на второ място по смъртност по отношение на заразените и починалите души. Това е така, защото България прави под средноевропейското ниво тестове в страната. Доцент Кунчев също може да ви изнесе информация в тази посока. Ние направихме всичко възможно да увеличим тестовете, които се правят в нашата страна. Видяхте, че срещнахме недостатъчно добро разбиране. Аз тогава се признах за тази наша грешка и поднасям извиненията си на всички родители, които не успяхме да изкомуникираме това наше желание правилно. Най-вероятно тогава сбъркахме, когато направихме и казахме, че искаме да тестваме всички деца в училищата, за което поднасям моите лични извинения. Но целта ни беше да можем да имаме по-голям брой тестове в страната, да можем да имаме по-голяма преценка на картината каква е в момента. Именно от това, ако се беше случило, тази ситуация нямаше да е такава. По отношение на показателя, който е константен, 100 000 души население в страната, в тази публикация, за която говорихме няколко дни, България се намира на 10-то място. На 9-то сме от вчера. На 9-то сме. Добре, извинявам се отново, но няма никакво значение мястото, което в момента се намираме. Много е важно как ще излезем и дали тази епидемия ще успеем да се справим, защото в съседни на нас държави свършват реанимационните легла, свършват дихателните апарати. Вие видяхте какво се случи вчера в Германия. Ще се въвеждат мерки, няма да се въвеждат мерки. Вижте какъв е дълга, който тегли Германия, за да може да се справи с тази пандемия. Ситуацията е драматична навсякъде в Европа. И няма смисъл ние да пренатягаме допълнително пренапрегнатите хора в момента. Това, от което имат нужда хората, е
някакъв вид спокойствие, което можем да им дадем и някакъв вид сигурност. И в тази посока ние трябва да продължим да работим. Сигурно не сме направили най-доброто. Сигурно можем да направим много по-добри неща. Но повярвайте ни, основната ни идея, която винаги стои в началото, когато взимаме някакво решение и обсъждаме, именно да подобрим ситуацията в страната. Помислите са чисти. Въпросът е, че много трудно се постига резултат, когато се работи с активно противодействие. Когато все още се съмняваме в необходимостта от носенето на маски, когато хората обясняват как COVID е нещо, което не изисква мерки, тъй като понякога човек чува това, което иска да чуе. И то е най-нормалното. Всички сме човешки същества, всеки със своите положителни качества, отрицателни и така нататък. Но в крайна сметка всеки от нас е ценен. Именно за това човечеството съществува. То се държи на различията помежду ни. Здравейте, доколко се... Добър ден. Да, заповядай, после ще питам аз. За COVID и за диабета в момента не разполагаме с данни, които да обвързват едното заболяване с другото, т.е. COVID да е причината за развитието на диабет, но можем да кажем, че хората, които са с диабет, при тях клиничната картина протича значително по-тежко от всички останали. Да. Има известна корелация за това, което казвате. Нашите наблюдения са, че в резултат на прилагането на големи дози кортикостероиди и дексаметазон се провокира неоткрит до сега диабет. Обаче, за щастие на повечето болни, това е преходно състояние. Включително и високо кръвно. Но това е в резултат като страничен ефект от лечението. Така си го обясняваме ние, съчетано с директното действие на вируса. В период около 3 месеца след изписването, този диабет изчезва при болните. Да. Преходен е. При по-възрастни болни имаме вече утвърждаване на... Явно е имало латентен диабет или неоткрит диабет, недиагностициран, който става доста явен след преболедуването. И те запазват лечението си вече до живот, нали, за диабета. По отношение на смъртността бих искал също да кажа една-две думи. Ако си спомняте, миналата година по това време търпяхме доста критики дали откриваме всички болни. Тогава единствената ни мярка, която според мен беше обективна, е да се опрем на това дали има увеличение в общата смъртност, което се публикува в Националния статистически институт. Оказа се, че в първите 6 месеца за миналата година има намаление на смъртността с повече от 5% на някои общата смъртност. Тоест няма скрита смъртност, тази, която в момента, края на миналата година беше масова. Вие сигурно сте говорили с хора, особено от малки населени места, колко погребения се правят за нерегистрирани такива, от какво са починали тия болни, но със силно подозрение, че са с COVID, защото в фамилиите им има заболели от COVID. Сега високата смъртност, ние хирурзите имаме един такъв, как да го кажа, сентенция, никой не може да избяга от статистиката. В общи линии ние влизаме в статистиката. И смъртността ни най-вероятно отговаря съвсем ясно на заболеваността, която ние не сме установили. Има една скрита смърт, има една скрита заболяемост, която е нерегистрирана. Много хора пращат един член от семейството да се тества, който е най-зле, който има нужда от болнично лечение, останалите въобще не се регистрират. А и те са болни. Има цели компании, които са по 10-12 човека, това го знам със сигурност, който един само е регистриран, а всичките са болни. В общи линии тогава, още в началото, този проблем не беше толкова актуален. Защото РЗИ имаше достатъчно капацитет, за да проследи всички клъстери, тогава заболяването беше клъстърно. Спомнете си, че давах примери винаги с Финландия, която на 1280 случая отказа се да вече да следи епидемиологичните вериги. Спомнете ли си? Да. Ние
това нещо вече го изпуснахме от контрол, всъщност Рези го изпусна от контрол поради липса на ресурс при далеч повече случаи. Това беше началото на лятото миналата година. По-скоро средата на лятото. При такова дифузно разпространение на болестта не могат да се проследят епидемиологичните вериги. Не може да се проследи и каквито и тестове да се правят истинската заболяемост. Така че, ако имахме възможност да изтестваме цялата популация, със сигурност ще влезем в статистиката на другите държави и няма да е чак толкова висока. Сигурен съм в това. Доколко се използва електронната система за обявяване на свободните легла в болниците, тъй като забелязахме, че в спешната помощ отново на листчета си записват кое как става и в Рези и съответно как се подават от болниците информацията към тях? Не ползваме електронна система в службата, но за сметка на това на всеки 2 часа определени от големите болници, които хоспитализират COVID болни, дават свободните легла. Лошото е друго, че примерно в дадена болница има 5 реанимационни свободни. Казано е в 14 часа. В 14 и 15 може и 5-те да са заети и то не с наши от нас закарани за хоспитализация болни, а дошли с собствен или друг транспорт някакъв, тежко увредени хора. На практика има трудности, но в момента не е така, както беше ноември и декември миналата година. Независимо от по-големия брой болни, независимо от по-големия брой хоспитализирани, но не, няма го това напрежение, няма го това, тази трудност при хоспитализациите. Защо не се използва? Тя бе изработена ноември месец. Какво защо? Защо не се използва тази система? Ноември месец беше обявено, че е готова. Генерала ще ви отговори. Всъщност за системата не мога да отговоря, но ще ви дам една ситуационна така картина. Обявяваме, например, 2 реанимационни легла, че имаме в 14 часа и 3 нереанимационни легла. В триажното отделение на ВМА има почти постоянно по около 30 души. То вече се е заело в близките 10 минути. Каква е актуалната информация, която получава бърза помощ? Дори и чрез електронната система. Изключително динамичен е процес. Изключително динамичен и ако имаше само едно място, от което да се насочват болните, т.е. бърза медицинска помощ, окей, това е. Но тук имаме няколко потока. Самонасочени се, пристигат линейки от провинция без изобщо никакви оговорки, пристигат частни линейки, които са па без лекар вътре, даже направо изхвърлят пациента, пристигат с частни коли. И това е един такъв процес, който се управлява единствено от триажните екипи в болниците. Добър ден! И аз бих искала да попитам за РНК ваксините няколко конкретни въпроса. Ясно ли е вече какво количество ще получи България от договорените 10 милиона допълнително от Европейската комисия? Ако правилно разсъждавам, че ще се приложи квота 1,55%, трябва да са 155 хиляди дози. Това е първият въпрос. Вторият въпрос е, в Ямбол казахте, че ще поръчаме 1,5 милиона дози от един от производителите на РНК ваксини. Това е отделно ли от Европейската комисия или е нещо допълнително договаряно между държавата? И третият ми въпрос е пак в контекста на РНК ваксините и фазите. Трета фаза, кои професионални групи от нея имат в момента възможност да избират между РНК ваксина и не РНК ваксина? Например, работещите в хранителните магазини, големите, избират ли? Благодаря. По отношение на РНК ваксините, какво количество в момента текат преговорите, това, което ви казах в началото и магистър фармацевт Кирилов е там, на стиринг борда.
По отношение на количествата ваксини, които казах, че ще поръчаме, 1,5 милиона ваксини имаме възможност да поръчаме допълнително от Pfizer, които се очаква да дойдат през четвъртото тримесечие. Опита е да направим така, че от тях количеството да дойде в второто тримесечие от април нататък. А какво количество от тези 10 милиона ще бъде за България? В момента текат преговорите, за които става въпрос. По отношение на трета фаза, в момента много малък процент и РНК ваксини разполагаме, за да можем да си позволим да се избира всеки, който пожелая. Казах ви, че ние ги насочихме тези количества ваксини за хората, които са в изборната администрация. Приключваме с тях, така че от тук нататък очакваме през началото на април, още в първите дни, много по-голямо количество доставка на ваксини от ИРНК и то е по предварителни данни 38 000 дози на 5 април, на 12 36 000, на 19 60 000, на 26 172 000 дози. Така че ако тези предварителни заявки или точни числа бъдат спазени от фирмата по време на тези дати, които ви казах, ще може да бъдат избирани ваксини и тогава. Понеже няколко пъти сте казвали, че България не може да преговаря с производителите по силата на договорите, които пък има Европейската комисия, как сега е възможно България да преговаря за отделни 1,5 милиона дози от един от производителите на РНК ваксини? България и сега не преговаря с Pfizer. Казах ви, че стиринг борда, който се състои от представители на всички държави, водят експертни разговори, които експертни разговори след това ще бъдат предадени всички консенсусни становища на Европейската комисия и Европейската комисия ще бъде органа, който ще договори ваксините за съответните държави. Просто не ми става все още ясно дали 10 милиона са на стиринг борда или 1,5 милиона са на стиринг борда. Става въпрос за 10 милиона. Стиринг борда трябва да направи възможно това, тези милион и половина, за които говорихме допълнително количество, да дойдат не през четвъртото тримесечие, а през второто тримесечие, част от тях. Добре, и последно тогава работещите в хранителните магазини също ли са попадат в приоритетната трета фаза? Моля да... Професор Гигов. В момента има писмо от земеделския министър за тези, които са ангажирани, както и от другите, но към момента не са обхванати всички от хранителните магазини. Тъй като има други от първа-втора фаза, които още не са въстени с приоритет и в момента не сме пристъпили към въстенето на тези от хранителните магазини. Професор Гигов, можете ли да кажете коя професионална група не принадлежи към трета фаза? Коя професионална група не е от обществено значима за функционирането на държавата? Значи всички обществени групи са малко или много значими, но винаги има по-значими и по-важни за дадения момент. При това положение, когато трябва да функционира държавата, разбира се, има групи и структури, от които зависи функционирането на държавата. Това, което казахме, това са силите на реда, това е отбраната, това са язовирите, това са електропроизводителите, атомна централа, други централи и така нататък. Ето виждаме и просто това е нашата цел при недостатъчни ваксини да разберем приоритетно към момента. Иначе всеки е приоритетен, както се вижда. Но това е нашата задача, извинявайте, нашата задача да прецизираме към даден момент, кои имат предимства. И това е нашата отговорност. Ако вече се е пристъпило към хората в хранителните магазини, означава ли, че вече са обхванати енергетиката в ВИК сектора? Точно това показва, че те са обхванати и в момента се извършва и вакцинация именно на тези структури. Не са само те, разбира се. Само са тези структури. Само искам да внеса една яснота, тъй като колоните тук при мен са малко по по-различен начин от предходната ми справка миналата седмица, за да не ви подведа. На 5 април очакваме от Pfizer 62 010 бройки. На 12, 19 и 26 април същото количество по 62 000 бройки. Тези, които ви прочетох, са относими за ваксината на Оксфорд, AstraZeneca. От Moderna
очакваме на 31 март 51 600, средата на април, без да имаме фиксирана дата, 28 800, на 19 април очакваме 42 000 бройки. Още един въпрос, ако обичате, от ПИК. Имате ли яснота колко души от секционните и районните комисии са се вакцинирали, защото то де-факто приключи като срок, има само 10 дни до изборите? Има ли, само да допълня, извинете, има ли криза за кадри, които ще обслужват подвижните урни, защото се оказва, че сега доста хора отказват? Сега ще ви отговоря точно. 20, към 23 март 2021 година 25 969 са вакцинираните лица. Така, колко членове на ЦИК РИК и СИК са вакцинирани с две дози? 11 070. Към 23 март са вакцинирани 2028 души, работещи в медии. От тях с две дози са вакцинирани 622 лица. Министър Ангелов не отговори. За урните. Урните. Какво за урните? Да обслужват тези урни. Хората не са съгласни да обикалят COVID-отделенията и карантираните по домовете. Страхуват се. Нали не очаквате министъра на здравеопазването да прави организацията на изборния процес в страната? От нас очаквам да знае колко души, нас, колко застрашават. Това очаквам нас, да знае. Не, трябва да очаквате да осигурим лични предпазни средства, дезинфектанти и консумативи, да напишем протокол, който да се спазва от всички, и всичко това сме го направили вече. Министър Ангелов, не отговорихте на един от въпросите ми, а той беше свързан с това колко са хоспитализирани. Имате ли данни за хоспитализирани след вакцинация? И само за една добавка, тъй като официално представената от БАН ваксина, казахте, че не е точна информация. Преди минути в ефира на БНТ професор Пенка Петрова обяви дарителска кампания за набиране на средства за ваксината. Страхотно. Със сигурност професор Петрова разполага с повече данни, които не е споделила в писмото, което е изпратено до нас. Нека да бъдем коректни, нека те да отговорят на въпросите, които ние ще им зададем. Аз много ще се радвам България да бъде държавата, която да измисли ваксина. Благодаря ви на всички. Извинявайте, може ли да се включа още веднъж по отношение на магазините? Много да ми кажете за въпроса. Колко хора след вакцинация са хоспитализирани? Имате ли такива данни? Не разполагаме с данни за хоспитализирани лица, които са вакцинирани. Единствено в Добрич, където са в този дом за възрастни хора. Знаете, че там е малко по-специфична ситуацията. Двама от тях са настанени в лечебно заведение, обаче са изписани, тъй като трябваше да бъдат просъдявани в болница заради спецификите на самите хора, които бяха там. Професор Ангелов, извинявайте, последно за магазините. Това, което изчете министъра на икономиката, от него следва да се заключи, че магазините, които са над 300 квадратни метра търговска площ, просто като я намалят, могат да продават на по-малка площ, нали? на по-малка площ, така че да пасват на ограничението. Ще видите указанията на министъра на икономиката. За нас, повтарям, нека да стане ясно на всички, е важно противоепидемичните мерки по начина, по който са разписани, да се спазват и да гарантират сигурността на всички хора, които влизат и излизат от тези магазини. Само още един въпрос. За интензивните легла в столицата вчера бяха увеличени на почти 500. Колко още остават за други пациенти? В момента столицата нямаме проблем и недостиг на реанимационни легла и ще продължим да създаваме тази организация. Това да продължи да бъде устойчиво във времето. Благодаря. Аз като брой питах просто. Колко остават извън тези? Има достатъчно количество болнични легла в София за всички пациенти. Правим тази организация ежедневно. Благодаря ви.
И така, цели семейства, бременни жени и млади хора боледуват по време на третата вълна на коронавируса, каза на брифинга здравния министър Костадин Ангелов. Медиците, които са вакцинирани, не боледуват по време на тази вълна, затова няма недостиг на медицински лица. И още от брифинга 69% от интензивните легла в болниците са заети. България е с най-висока смъртност на Балканския полуостров, като това се дължи заради сърдечно-съдовите и онкологичните заболявания. Още информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Гледайте и обедните новини по света у нас.